Преди години си бях подложила на един много тежък режим, в който ядях само пиле, броколи, зелена салата, малко сладък картоф, малко паста. И тази овесена палачинка беше причината да издържа на този режим 2 месеца. Тя ме държеше, за нея мечтах денонощно. И от тогава тази палачинка ми е любима. До ден днешен си я приготвям доста често за закуска. Щастлива съм, че към днешна дата тази палачинка не е единственото вкусно нещо в ежедневието ми. Мисля, че и на вас ще ви хареса, така че запазете си видеото в любими да си я направите по-късно. Разбира се, тази палачинка е част от моите карти с рецепти, защото в тях съм включила всички мои любими ястия и десерти. С рецептите от моите карти аз свалих 17 кг за 6 месеца без да гладувам, без да се лишавам от абсолютно нищо. Щастлива съм, че те са помогнали на още много от вас да постигнете целите си без усещане, че сте на някаква ограничаваща диета. Ако и ти мечтаеш да си хапваш всичко и да си във форма, вземи си моите